направим част 2, ама ще качваме едни броли на 25 ранг. Нали хора? Ще си минаваме мисиите. Да, Слави. Но аз нямам мисии с него. Аз пък и аз нямам, ама можем да правим сега на 25. Да. Ама първо ще започнем с... Чакайте да видя. Нокаут, да. Ще започнем с нокаут. Какво? Сега, чакай, никой не гледа, бе. What? Да, верно. Какво? Да, чух. Да, сега да мукнем. Не трябва да мукнем. Не! Хора! О, да. Помислих, че идват. Брат, помислих, че идват. Съжалявам. Ей! Симърс! хора, бъгнах си щипката. Щипката. Милите му. Милата ми щипка. Не вземеш на това супа. Да, ще трябва да се пълня. Не, бягай, беги! Аз не го да прехваля. Да. Брат, за втори път участваш на моето видео. Не, абе, втори път. Не, за 3 пъти, защото правихме някакви видеа на английски и така нататък, бе. Чакай ти, бе. Какво? End screen. Слави ти игра. Слави ти, трябва да качваме. Да, ще я качу. Не, няма. Ще я. Ходи сам. Не. Ще. Защото вие по-надалеч. Да. Нита. Добре. Аз ще играя с Лола. Добър избор, ама аз играя... Аз ще играя с Едгар. Хора, аз играя с Лола. Добре. Не. Хора, не. Трябваше да си измислим план. Не, нямаме нищо, защото почнахме от март. Чакайте. Мисля, че аз трябва да убия всичките, ти отиваш да ми подадеш, когато съм тука и после това е и вкарвам гол. Това не е план. Мисля, че е план. Не. Ти просто го измисли и сега ще загубим буквално.
Така, видели как ги изменихме? Брат, виж твоето лече, бе, брат. Не, Лилито! Хванете Лилито! Спокойно, аз не напразно съм намерял изглежда. Не! Напразно съм намерял. Да, ма то... Няма да играем на футбол на нокаут. Нокаут не убеда! Не. Да, ама всички харесват да играят на футбол. Аз се опитах, ама те ми застрашават пътя. Брат, трябва да прави инцест, да ми убия. Малко да те убия. Остане една капка живот. Дай, после ти вкара гол. Леле. Вау. Аз ще убия Лили. Лили. Как ли ви това на то? Еми, ти си макснал, може би нито. Осем наступи, да, първа ни... Митик! Скин! Скин на Джаки, брат! Скин на Джаки! Пада ми се супер рейр, после митик! 29. За 29 джема. Чакай, и я да ти го покажа на Джаки. Той има два на Джак, ще ги Да, чакай. Първо ми е този, после ми е този и този е третия. Да. Славия, ма трябва да ти един готин скин, бе. О, мога да... Я виж то! Слави, бъди бери! Бъди! Аз нямам готин скин, бе. Не, ще видиш. Вижте! Като Кенни! Това е като на Кенни. Да. Да. Сега е още 8 минути и 13-14. Абе, това видео ще бъде най-дългото. Абе, верно, то трябва да се проработва яко, бе. Не, ще бъде много дълго. Не! Аре, Нита! Не. Бе, как ти са по-силни от нас, бе? Брат, Правите много. Кой ще бъде справен? О май гад. Не, бе, трябва. Ама, брат, той ти е на 25-ти. А ти Аз също се опитвам. И аз съм направил 3. Брат, и аз съм направил 3. Не Браузън 3, не Браузън 3, а Silver 3. Sorry.
Знаят къде се сменяха езици? Езиците. Да. Слави иска да си смени езика на какъв искаш, Слави? Китайски. Китайски. Аз ще бъда китайски език, хора. Аз мразвам много. Ами китайски, цъкаш, тук, и после цъкаш в settings, после надолу пише English и после китайското виждаш го. Я. Аз китайски да създай на майка. Да, но чакай. Чакай, Едгарът ти на, Сил- на Силвър 3 ли е? Защото аз съм. Да. Аз ще бъда руски. Какво? Да, знам. Хора, готово. Хора, готово. Хора, у мен Слави се промених на руски и пише понякога като български. Руските е като български. И мога да чета всичко на български. Четам. Ама то малко ми се привидя, като все едно пишеше на манджа. Как има за... Кот! Той си използваше супер на бе, бра. Праска ми. О, съжалявам. Ето! Гледай пътя! Еми, аз Това не съм аз. Това е Митко. казвам на Митко. Митко не съм. Иначе да, приятелки. Еми, аз не мога. Сто ме убива! На купак. Кой ма супер? Бате, ние ще загубим! Не пази. Не! Брат, купа днеска купи с Шели. Да, но се не види. Там и... Не. И чакай, искам да видя как пише на мислите. Играй бой 5 Р. Брат, да играе ли с Dynamite или не? Тем Ама ти имаш ли Dynajump? Тук затопли ми се телефона. Зеки да Как е правилно с две хора? Мисля, че ще правим трета част, защото вчера правихме първа. Да. Аре.
Bye guys.